Около света за 80 дни. Трета част. Параходът Монголия. През 1872 година той бил едно от прочутите имена в пътешествията. Той бил дълъг параход, направен от желязо. Така, историята. Докъде бяхме стигнали? Да, параходът Монголия. След като се отърва на косъм от ядосаните парижани, Филиас Фог не искаше други приключения, които отново да го отклонят от пътя му. Все пак, ако загубеше облога, че ще обиколи света за 80 дни, тогава щеше да остане без половината си богатство, къщата си и членството в любимия си клуб. Господин Фог спазваше много стриктно графика си и не искаше да загуби и една минута. Сигурен ли си, че искаш да пътуваш в туристическа класа, Паспарту? О, разбира се! Там ще има хора от цял свят, нали? Щом ние сме тук, сигурно има и други. Господин Фог бил прав. Параходът Монголия пътувал за Бомбай. Но първо щял да мине край Аден, през Суетския канал. По този маршрут хора с различен произход се стичали в парахода. Но сред целия този хаос имало един човек, който мълчаливо наблюдавал Паспарту. Прилича на човек, с когото мога да говоря, за да се доближа до Филиас Фог. Само че той ме видя. Ще се наложи да се дегизирам. Големият кораб прекосил Суетския канал с лекота и влязъл на египетска територия. Трябвало да спре в Аден, за да зареди с въглища. Господин Фог записвал всичко това в дневника си и осъзнал нещо. Спечелих 12 часа. Параходът спрял в Аден в Египет, както било по план. Паспарту се втурнал през тълпата. Фикс не знаел защо Паспарту бърза толкова. Той бързо слязал и го последвал. Чакайте! Мога ли да ви помогна? О, да, любезни господине. Трябва да отида в египетското консулство. О, разбира се. Точно в края на алеята е. Аз също отивам там. Мога да се присъединя към вас. О, колко благородно от ваша страна. Фикс въздъхнал с облегчение. Паспарту не го разпознал. И така, какво ви води в Египет? О, не. Само минавам. Ние сме от Англия. Моят господар се обзаложи, че може да обиколи света за 80 дни и ето ни. Пътуваме около земното кълбо. Господарят поиска да взема паспортен печат на всяка спирка. Направихме го в Париж, в Италия, сега в Египет и после в Индия. Така ще докажем, че господарят наистина обикаля света. Хо-хо-хо! Простете грубостта ми, но това изобщо не звучи правдоподобно. Сигурен ли сте, че господарят не ви заблуждава? Но защо да постъпва така с някой, който току-що се е присъединил? Отидох да търся работа при господин Фог само преди няколко дни. На този ден тръгнахме на това странно пътешествие. И беше зловещо още от самото начало. Защо? Напряга ни спря един заблуден инспектор. Каза, че нещо е откраднато. Не знаел какво и че господарят ми трябвало да бъде арестуван. И познайте, дори нямаше заповед. Колко глупаво. И още как. Мен ако питате, приличаше на загубено хлапе. И така, пристигнахме. Това е консулството. Вие продължете, а аз ще остана да си свърша работата. Не се бавете! Не бива да изпускате парахода! Загубено хлапе! Фикс веднага се обадил в английското консулство. Сър, видях крадеца от кралската банка. Това е Филиас Фог. Филиас Фог? Той не е ли на околосветска обиколка? Не ми се вярва. Отговаря съвсем точно на описанието. Фикс, не прави погрешна стъпка. Описанието е много общо. Дайте ми това. Абсолютно сте прав, инспектор Фикс. Цялата работа с облога е уловка. Той със сигурност е крадецът и използва този шантав бас като прикритие.
Тръгни след него и не позволявай да изчезне от погледа ти. Ще ти осигурим заповед за този арест. Ти си смел човек, инспектор Фикс. Короната непременно ще те възнагради. Короната! Инспектор Фикс направо разцъфнал при мисълта, че ще получи рицарско звание от самата кралица. Давам ви титлата, сър. Генерал-инспектор Фикс. Ето ви, чакай си. Какво значи мъртвото? Зашепта. Я! Ефун! Вие ли хвърляте камъче по жена ми? Инспектор Фикс никога не бил пътувал в чужбина и трудно разбирал египетския акцент. Какво? Не разбирам какво казвате. Ой, стоп! Той хвърли камък по жена ми и ми се подиграва! Защо всички сте толкова ядосани? Да, Паспарту. Успя ли да вземеш печати в паспортите ни? Да, мъже. Един любезен човек ми помогна. Чудя се къде ли е? Какъв ветрец! Колко чисти, леки! Страхотия! Ехо! Приятелю! Господине, какво се е случило с вас? Какво? Това ли? Това е от времето. Никак не обичам сухото време. Часовникът ви изостава, приятелю. Часовникът ми? Не е възможно. Семейството ми го има от векове. Винаги е бил точен. Само че Англия остана зад гърба ви. С всяка посетена страна трябва да сверявате часовника си. Той изостава с 2 часа, тъй като ден е... Достатъчно, господине. Няма да слушам повече за ценния си часовник. Но... Паспарту отминал, а Фикс потрепнал от раните си. Ох! Параходът спрял в Бомбай 2 дни преди планираното. Господин Фок записал това в дневника си, но бил напълно спокоен. Той вярвал в изчисленията си и вече бил сигурен, че ще спечели облога. Бомбай, мусю! И в най-смелите си мечти не съм си представил, че ще посетя Индия. И параходът подрани. Спечелихме цели 2 дни. Паспарту не разбрал какво има предвид господин Фог, но така или иначе проявил интерес. Бил просто хипнотизиран от пъстрата гледка пред него. Имаме точно 6 часа да се качим на влака до Калкута. Трябва да внимаваме да не се загубим и да не се отдалечаваме твърде много от гарата, Паспарту. Инспектор Фикс също не бил далеч, но трябвало да смени маскировката си, за да не го разпознае Паспарту. Да кажем, че инспектор Фикс избрал напълно различен външен вид. Господине, искате ли от този вкусен динен сок? Но сокът не е червен. Това са специални дини, които се срещат само тук. Така ли? Бих искал да опитам. Не, благодаря, госпожо. Точно сега не бива да поемаме никакви рискове. Да, трябва да хванем влака до Калкута. Правим околосветска обиколка. Достатъчно. Оставете ни, ако обичате. Пътуваме около света, така ли? Ти си крадец, Филиас. Фикс бил твърдо решен да арестува Филиас Фок, защото по този начин щял да го задържи в Индия за най-малко 15 дни. Имам заповед за арест, Филиас. Не било лесно да се издейства заповед за арест само въз основа на подозрение, но в службата в Англия имало някой, който влияел на инспектор Фикс. 15 дни са достатъчни да забавят пътешествието ти и да те изхвърлят завинаги от реформаторския клуб Филиас Фок. Свършено е с теб, Филиас!